казваш? Мама ще те изпусне. А. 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 Браво. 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 Я направи чао. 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 Чао, ама не. А, можеш бе. Я. Чао. Браво, тати. Може да правиш и браво и чао. Радостинке. Браво! Какво? Чао, тати. Виж как прави чао детето му. Браво! Браво! И всички номера знае. Тати, момичето. Тати, къде е лампичката? Къде е лампичката? А? Лампичката къде е, тати? Къде е лампичката? А. Лампичката къде е? А? Не свети ли, мам? Сега не свети. Лампичката не свети, зайко, да. Сега е светло. Много знаеш ти, ей. Лампички всичко. Лека. Та. Не. Ай, баща ти гаси телевизора. Ма ти прави такова.